Боян Радев – легенда за винаги. Първият българин с 2 олимпийски титли в борбата – Токио 1964 и Мексико 1968. Световен шампион, боец с желязна защита, съперниците казват, точка от него се вземаше с чудо. Роден в Мошино, миньор, работник, човек, който не забравя корена си. Той вярваше в труд, нерви, планински кросове, щанги и характер. Но Радев беше повече от спортист, номер 1 дарител на Националния исторически музей. Над 170 ценности, икони, скулптури, римски портрети, всичко подарено на България. Носител на Пиер Дьо Кубертен, Президентс трофи, златна огърлица, в Hall of Fame, Оклахома, обявен за спортист номер 1 на 20 век. На 83 години си отиде, но легендите не умират. Те остават пример. Остава духът, остава златото, остава Боян Радев.